Това е матча на FIFA Mobile. Ето, тази игра сега започна в този момент. Но и в този момент ще има майче гол. Сега ще видите. И това Роналдо пропусна. Това не беше Роналдо, ама както и да е. Аз фащам повече за Месито. Той е по-добре. Фания тая, бе. Простак. Fuck you. Аре, вземи, бе. Айде, ще ме вкарат гол. Засада. Удар. Това попада на мой човек. Да. Удар напред е пас, бе. Паскай, бе, брат. Шут натиснах. Браво. Хубаво направи. Айде, това удар. Айде, бах тялото. Много голям пропуск за Барса, за моя тим. Англиче! Вау, англиче! Вау, англиче! Ебахте англичето, брат. Много че на англиче отбелязат. Опа! Каз. Айде, тук да се отбележи още един гол. Това бе удар. И това бе града. Поджалите. Айде да отбележи още един гол. Да свърши първото по време. Ще чакам да свърши първото по време. Да. И това беше от мене. Това беше FIFA. И очаквайте ме и другия епизод на FIFA.